Между другото, това е следобедния блок на Дарик Радио. Това е следобедния блок на Дарик, 20 на минути преди 3 часа. Сега ще си говорим за йога с един сертифициран специалист. Румяна Георгиева ми е на гости. Освен дългогодишен опит в йогата, тя има и дългогодишен опит в психотерапията. И след като започва с практикуване, продължава с обучението си за учител по йога и в това, което прави сега в центъра Joy Йога в София, тези две неща се съчетават. Психотерапия и йога. Което аз хем мога да си го представя, хем имам и поредица от въпроси и се радвам, че Румяна ми е на гости, за да ми ги отговори. Румяна, здравейте! Здравейте! Така, сега да започнем от там. Правилно направих анонса, нали? Психотерапия и йога. Съчетават се. Точно така. Добре. Съгласна съм с анонса. Приемам. Разкажете ми малко повече. Вие сте сертифициран терапевт в системата IFS, International Family System. Това е, какво е това? Терапевтичен метод. Точно какво представлява? Така. Точно така. Да. IFS е терапевтичен метод, който е популярен в Америка и в Европа. В България все още не е. Поради трудния достъп до обучение и сертификация. Ако мога да кажа едно нещо, което е отличително за този метод, е, че да гледа на хората като съставени от части. Като, например, в момента аз имам тревожна част, защото съм за първи път в радио. Да. И също така имам и селф, т.е. нещо в мен, което има вътрешна мъдрост, който казва на тревожната част: окей си, драго е гочин. Точно така. Но тревожната част казва на селфа: тревожи се, трябва да се тревожиш, ново е, различно е. Как успявате тия две части да ги балансирате? Техника има ли? Има. Добре. Има. Добре, каква е? Техниката е: селфа казва на тревожната част: чувам те, не знаеш какъв ще е резултата. Да. Вчера имаше интервю пред телевизия и то сигурно ще е дизастър. А сега си в ефир. Може да е още по-голям дизастър. Това казва тревожната част на селфа. Селфа казва: чувам те, разбирам. Да. Окей. Да. С теб съм, не си сам. Разбирам защо се тревожиш. Окей, да се тревожиш. И тревожната така: окей, не съм сама. Има някой с мен. Но, и става малко по-лесно. Много ми харесва този метод, когато човек оставя двете му части, тази с напрежението и тази, която е по-равновесената, по-рационалната, да си говорят. Но някои хора не успяват да накарат разумната си част да говори с тревожната. Какво правят те? За да достигнем до момента, в който имаме умение да правим това е дълъг процес. Да. В края на този процес, когато този разговор е постигнат, това води до отделяне и регулиране на нервната система. Да. По-лесно казано, отколкото направено, но в процеса на терапия ние правим това многократно с клиента. Тоест, терапевта го прави с клиента, клиента вижда метода и се научава сам да го прави. Тоест, това, което се прави в сесия, после може да се приложи извън сесия. И драго, за да станем още по-странни, ние нямаме само една тревожна част, имаме много части. Имаме и депресивна, имаме и вътрешен критик, имаме някой, който казва: аз не съм достатъчно добър и аз се провалих, и тъна, имаме много части. Това прилича на филмчето Отвътре навън, на Дисни. Това е, нали? Това е филмчето. Имаме вътре тревожна, гневна, срамежлива, какво още? Това е. Да. Значи това е системата. Разделя се този... Това е системата. И имаме още един вид части, който ние ги наричаме firefightери. Те идват, когато, да кажем, случва се нещо
и аз си казвам, не съм достатъчно добър и чувствам срам и се чувствам ужасно зле, нещо трябва моментално да промени състоянието на системата и това е храна, употреба на храна, алкохол, други субстанции, пазаруване, самонараняване, самоубийство. Има части, които са гледани негативно заради последствията, които имат. Това, което е уникалното в тази система, е, че ние знаем, че тези части имат добро намерение. И когато знаем, че те имат добро намерение и говорим с тях, кажи ми, например, ти, който употребяваш алкохол, какво правиш за мен? Той казва, окей, успокоявам те. Казвам, това е добре, начинът, по който да го направя. Разбирам, че успокояваш и валидизирам това, че ме успокояваш. Как си, ако опитаме да го направим по друг начин? Би ли дал шанс? Казва, добре, дай да видим селфа какво може да направи. И ако селфа нещо може да направи, частта, която употребява алкохол, казва, окей, аз малко ще се релаксирам, ще те оставя тебе. И ти дава доверие и пространство. С тревогата как действа? Тревожността. Тревожността е страхувам се за бъдещето. Не знам какво ще стане в бъдеще. И я чуваме. И я слушаме. И когато тя ни разкаже за тревогата си, тя постепенно се успокоява. Може би ще стане по-ясно, ако го обясня с ядосаната част, която е, ако дам външен пример, например, ядосан човек. Ако ние му кажем спри да си ядосан не е полезно, той няма да спре, ще се ядоса още повече. Ако му кажем, кажи ми, за какво си ядосан? Кажи ми още. Любопитно ми кажи ми още. И той постепенно се релаксира. Това се случва с всяка друга част. Да. Добре, това е много... не знаех за този метод, слушам го и усещам, че ми харесва. Има смисъл. Бих го изпробвал. Той, как да кажа, трябва ли човек да има предварително някаква подготовка в това да може да раздели себе си, главата си на такъв тип отделни емоционални състояния, за да може да си кажеш, добре, сега съм ядосан. Това, нали, трябва по някакъв начин да отчете каква е емоцията, която го държи. Кога е тревога, кога е ядосване, кога е, не знам, страх. И може ли да работи по същия начин и с емоции като гордост или някакво свръхсамочувствие, т.е. такива, които минават за едва ли не позитивни в съвременното общество. Много хубав въпрос. Когато нещо чувстваме, и ние нека да опитам по друг начин да го обясня. Правим нещо. И после се питаме, защо го направих това нещо. Да. И ние не знаем защо го направихме това нещо. Защото не знаем кой от нас вътре го направи. Когато започнем процес на терапия, постепенно започваме да осветляваме частите в нас, да ги опознаваме, да ги разграничаваме, да ги сприятеляваме. И ако частта е употребила алкохол, за да ни помогне да се почувстваме по-добре, сега, когато ние се почувстваме, че аз не съм достатъчно добър, ние си даваме сметка, окей, аз почувствах, че не съм достатъчно добър. И тогава мога аз да отида при тази част, преди да дойде частта, която употребява. Всъщност, малко се отдалечих от твоя въпрос, как можем да го направим това с внимание и време. Време. Как изграждаш връзка с детето си? Като го събуждаш, правиш му закуска, водиш го на училище, питаш го какво е правило, опознаваш го. Така опознаваме и нашите вътрешни части. С време, внимание и любов към тях. Към самите себе си. Тоест търпение към самия себе си. В някакъв смисъл. Интерес към самия себе си. Грижа към самия себе си. Любов към самия себе си. Това е много интересна форма на себепознание. А поглеждайки навътре, се доближаваш и до такива медитативни форми, когато се само изучаваш. И може би тук е връзката с йогата. Не знам. Предполагам, опитвам се да намеря връзката, защото от една страна терапията, от друга страна йога.
ако мога да ти отговоря лично, в моя живот, като че ли първо дойде йогата, която ми помогна да се почувствам по-добре в тялото си и отчасти в ума си. Но терапията вече има, как да кажа, като лейзър фокус върху ума и състоянието. Ако фокуса на йога е в тяло, разбира се, не само в тяло, но въздействието върху другите части е не толкова фокусирано, докато терапията вече се фокусира върху ума и преживяванията. И всъщност, как да кажа, двете са нещо, което помагат цялостно да се почувстваш в баланс. Въздейства се върху тялото ни, въздейства се върху ума ни. Тоест, това е системата, която правите в Joy Yoga София, така ли? В Joy Yoga, което открихме преди 2 дни. Да. То е съвсем ново, да. То е съвсем ново. Имаме много йога практики, които започват сутрин от 7 и завършват вечер в 9 часа. Има практики на всеки час, на всеки половин час. Тоест, имаме много йога. Предлагаме различни видове йога, като енгър. Имаме прекрасни условия за енгър, имаме въжета, столове за енгър, тухлички, блокове, болстери, въжета. Аз го разбирам, то на английски е ярост. Енгър. Или не друго. Аенга. Боже, аз енгър. Е вид йога, която е много прецизна в инструктирането на позите и е подходяща за начинаещи в йога и е подходяща за хора, които биха искали да използват йога като терапевтично средство за болки в тялото, за гръбнак. Тоест йогата е по-скоро отговаря за телесно-терапевтичната част. Точно така. Докато другия тип терапия, тя вече работа с всеки сам със своята глава, своите мисли. Точно така. Да. Възможно ли е някой да как да кажа, с йогата да третира тялото си, да го отпуска, но да не може да напредне в другия тип терапия. Да не може или пък обратното. Как да се постига този баланс? Първо, физическото ли трябва да е водещо? Тоест физическото отпускане на йогата. Това, което мога да кажа, че ние даваме избор. Ако искаш фокусирано да работиш върху тялото си, заповядай. Предлагаме ти 20 видове йога, от които аз споменах само един, енгър, но освен енгър има и много други видове. Чудесно, заповядай. Имаш избор да направиш това. Ако искаш, ако имаш партньорски взаимоотношения, ако имаш какъвто и да е проблем ментален, заповядай и можем да ти помогнем за това. И предлагаме още едно нещо. Ако искаш да опиташ храна, след която да се чувстваш добре в тялото си, можем да ти предложим нашата аюрведична храна. Да, т.е. цялостна система общо взето за добро усещане. Как да кажа, как стигнахте до този опит? Йогата разбирам, че е нещо, което по-отдавна правите, в сравнение с психотерапията. Как започнахте да я практикувате? Как започнах да практикувам йога? Да ти кажа честно, вече не помня. Беше толкова отдавна. Може би е интересно как стигнах до създаването на Joy Yoga. Това е пътя, по който успяхме да стигнем и до там, да. Това е моят път. Моят път в живота беше в тези 3 направления, в тези 3 посоки. Йога, терапия и храна. И всичко това се срещна в Joy Yoga. Да съвсем наскоро е открит център Joy Yoga София. Къде се намира? Намира се в Кръстова вада, на 5 минути пешеходно разстояние от Мол Парадайс. Какво се изисква сега, ако някой слушател прояви интерес да ви намери в интернет? Или как да се свърже? joyyoga.bg с double Y. Избира си след това
времеви отрязък. Отива на график и вижда нашите практики днес. Да. Резервира си час и идва при нас, където го посрещаме дружелюбно. Трябва ли веднага да е готов да сподели какво му тежи? Не, разбира се. Нали? Добре. Не, разбира се. Това е процес. Абсолютно. Да. Хората обикновено, когато стигнат до момента, в който са решили да си помогнат, искат да имат и някакъв обещание за резултат. Някакси след известно време да кажат, добре, стигнах до тази точка, по-добре съм. Кога се случва общо взето това? Ще го обвържа и с това. Разказахте ми за тревожността и след това аза. Селфа, как говори. Как е сега тревожността? Няма ли я? Никак. Селфа беше там, но и Драго беше там. Това, което се случва в терапевтичния кабинет, селфа е там, но и аз съм там. Разбирам. И всъщност, както ти на мен ми помогна днес, така терапевта помага на клиента, за да може клиента после да си помогне сам. Разбирам. И пак да попитам, общо взето колко такъв тип занимания, разбира се, човек открие ли удоволствието в тия занимания, то няма краен срок, но кога се усеща облегчението общо взето с хората, с които работите? За къде говорим? За терапията. За терапията, да. В началото, по време на първата сесия, ние поставяме намерение. Тоест, сега ще работим за това намерение. И въпросът следващия е какви са знаците, че това се е случило. Ако, например, искам да работя за моята тревожност, аз ще попитам какво за теб ще означава, че тази работа върви в правилната посока. И те ще кажат, например, следващия път, като отида при Драго на интервю. Няма да има изобщо, Абсолютно. И така, след 2 месеца аз питам, ти беше ли при Драго на интервю? Да, и как беше? Забавлявах се. Да. Знаех си, че така ще стане. Това означава, че аз съм се свършила добре работата. И между другото, това е метод, който в никакъв случай не е дългосрочен, за да се случи това. Понякога 5 сесии са достатъчни. Понякога в масовия случай не повече от 10 сесии. Добре. Нямам клиенти, с които работя години и години, в няколко месеца и вече си казваме, чудесно, свършихме това намерение. Искаш ли да работим за друго намерение или искаш да си кажем довиждане? Добре. Това е много, много интересно, много полезно. Съчетание между психотерапия и йога, което се случва в Joy Йога. Това е център, който се намира в София, съвсем нов, открит преди 2 дни. Само вие ли сте там? Колко човека работите? Там работим много хора. Добре. Екипа на студиото е 12 човека. Това са домакините. Имаме много рецепционисти, готвачи, имаме щатни йога инструктори, имаме около 20 инструктори по йога. Така че сме голям екип. Значи сте наистина голям екип в Joy Yoga. Който не иска да си тръгва от работа, Драго. Не мога да изгоням моите служители. Не си тръгнат от това студиото. Удоволствие имат. Добре, радвам се да го чуя много. Радвам се да го чуя, Румяна. Благодаря много за гостуването. Благодаря. Това е. Мина ни, неусетно ни мина времето. Разказахме. Мисля, че много хубава работа свършихме. Романа Георгиева ще ви посрещне. Ще я намерите в Joy Yoga София. И пак казвам, това е всъщност, не знам казах ли го, това е много благородно дело. Човек да работи и да помогне на други хора. Мисля, че няма по-хубаво. Като цяло ви поздравявам, че с това се занимавате. Благодаря ви много. Благодаря много за гостуването. И аз ти благодаря за помощта днес. А моята тревожна част е и там гледа тя в съседната стая. Добре, в някакъв случай, ако тръгна да си търся работа, ще се обърна към вас. Да ще дойда при вас. Благодаря ви много. Винаги ще намеря място за теб. Благодаря. Дарик.